Съветския съюз. При Москва по ленинските възвишения се простират полетата на опитната база на Всесъюзната академия по селско-стопанските науки на името на Ленин. За отглеждането на плодородната клонеста пшеница тук се трудят полевъдът Денис Никанорович Лисенко, академикът Донат Александрович Дългушин и академикът Авакян. На експерименталната база се правят важни опити за преобразованието на клонестата пшеница от лятна в зимна. В класа има 5 грама зърна. Той е няколко пъти по-тежък от класа на обикновената пшеница. Клонестата пшеница е голям успех на нашите учени, които помнят свято думите на великия си учител Мичурин. Ние не можем да чакаме милост от природата. Нашата задача е да вземем от нея. На мястото, където се сливат реките Москва и Ока, се издига старинния руски град Коломна. Тук са се запазили паметници от древността. Голотвинския монастир, основан от Дмитрий Донски. Крепостните стени на градския Кремъл от 16 век. През втората половина на миналия век, Коломна е станал град на руския строеж на локомотиви. Сега Коломна дава на железопътния транспорт мощни съвременни локомотиви. За своите бележити производствени постижения заводът е награден с ордените на Ленин и на трудовото червено знаме. Той носи името на Валериан Владимирович Куйбишев. В цеха има много стари кадрови работници. Половин век се трудят тук шлосерът Григорий Борисович Дергачев и майсторът Феодор Григорьевич Безруков. Да дадем локомотив номер 18 на 1 август в 7 часа сутринта. И рано сутринта на другия ден, конструкторът на новия локомотив Уткин, лауреат на Сталиновата премия и старият майстор Вяткин приеха новия локомотив, произведен с пръв плана за деня на железничаря. Коломенските локомотиви могат да се видят по всички магистрали на страната. Чехословакия. Преди известно време гост на братската Чехословашка република бе заместник министра на външните работи на Съветския съюз Вишински. Пламенният и талантлив борец за траен и демократичен мир в света, който днес в Париж бляскаво отстоява международната сигурност срещу подпалвачите на нови войни. У нас една нова манифестация на българо-чехословашката братска дружба. В Театър Балкан гостува с голям успех художествения ансамбъл при чешката народна младеж. Минаха 25 години от смъртта на Христо Смирнински, възторженият поет на пролетарската революция. Пред дома, в който е живял Смирнински, бе открита паметна плоча. Тържеството при полагане основния камък на паметника на Смирнински. Майката на поета, Елисавета Измирлиева. Поезията на Смирнински, каза министър Червенков, е зов към нашите поети да вървят с трудещия се народ, съотечествения фронт, техния пътепоказател, комунистическата партия, на труд, на празник и на смърт. Художествената изложба септември 23-та година. Изложени са картини на най-разнообразни теми от народното въстание. Илия Петров, портрет на Георги Димитров. Сончева, заседанието на Централният комитет на Българската комунистическа партия на 20 септември 23-та година. Иван Петров,
Шипка, вдигане на въстанието. Вълчев, въстанници. Никола Златев, дружината на Георги Дамянов, бой. Йордан Крачмаров, 1923 година. Иван Табаков, опожарени. Венев, победители. Балканов, отмъщението на бащата. Обесването на поп Андрей. В София бе подписана търговска спогодба между България и Финландия. За Финландия подписа председателят на финландската търговска делегация господин Палм Рот. За България директора на нашата външна търговия. Спогодбата е нов принос за разширяване стокообмена между двете страни. Знаете ли да си служите с банковия чек? Плащането с чекове избягва броенето, носенето и пазенето на парите. Внесените чекове по сметка носят лихва. При пускането на чековете, касиерът вписва името на клиента-получател на гърба на чека. Получателят може да задържи чековете у себе си неограничено време. Приемането на чековете от всички е задължително. При плащане собственикът на чека е длъжен да попълни върху него датата, селището и името на лицето или фирмата, на която плаща. След като бъде поставена дата, в срок от 30 дни чека трябва да бъде представен в някоя банка за минаване по сметка. При плащане, когато разликата между стойността на покупката и сумата на чековете е под 1000 лева, тя се връща в брой. Когато обаче тази разлика е над 1000 лева, тя се връща задължително в чекове, като могат да се използват и получените чекове от клиентите. Чековете се прехвърлят чрез пълно джиро. Така получените чекове не могат повече да се употребят за плащане, а трябва да се представят в банка за минаване по сметка. Затова е достатъчно само да се подпишат чековете на гърба. Сумите, внесени с чекове, могат да се теглят винаги при поискване от вложителя. Само в София всеки ден около 7000 чека се представят за минаване по сметките на клиентите и чрез уравнителната камера се връчват на банките, които са ги издали. Българи, приемайте и плащайте с банкови чекове. Така ще намалим излишното и зловредно пускане на банкноти и ще повишим покупателната стойност на нашия лев. Предстоящият пети конгрес на Българската работническа партия комунисти раздвижи широко трудещите се в нашата страна. На тържеството по случай полагане основния камък на жилищните блокове за работниците от фабрика България, строителите трудоваци поема задължението в чест на конгреса да завършат блока на 1 януари. Работничките работниците от фабриката поема задължението да повишат качеството и количеството на производството. Трудещите се ентусиазирано с големи трудови победи се готвят да срещнат пети исторически конгрес на славната Българска работническа партия комунисти. Още на другия ден, след поемане задължението, младежките производствени бригади във фабрика България увеличиха производството на 117 на 100. Пета чета увеличи над нормения процент на 123 на 100. Трудещите се посрещат конгреса на Българската работническа партия комунисти като свой голям празник с нови трудови успехи. Линията Ловеч-Троян. Бригадирите от пети стан завършват подпорната стена. Штурмът за довършване линията е към своя край.
всеки ден биват изидвани по 5 кубика. В чест на Конгреса на Българската работническа партия комунисти, младежите се задължават да пуснат предсрочно първия влак на 25 октомври. По случай закриване сезона на леката атлетика, в столицата се произведе традиционното състезание обиколка на Народното събрание. Състезанието между отборите на Народната милиция пръв се класира тима на охранителната рота. В борбата между столичните дружества победи тима на Славия.